Здравейте, здравейте отново. И пак съм аз. И днес продължаваме с тунингите, аксесуарите по колите. Отново благодарение на Тесери, за което много благодаря, че проявиха търпение, защото ги помолих да изчакаме това нещо, да го сложа на новата кола на жената. Те казаха: Жорка, няма проблем, ще изчакаме. И може би, както вече се вижда от заглавието на видеото, ще слагам Soft Close. Soft Close. Яката работа от по-хубавите машинки, защото в интернет има едни по-стари модели. Те са от по-новите. Ето ги. Написани са си леви и десни. Между другото, предна или задна няма значение. Лява ли? Става. И за тройка, и за лайка са едни и същи. Така че препоръчка, ако объркате нещо, дали е тройка или е лайка, няма никакво значение. Яката работа. Много готини машинки. С брат ми слагахме едни машинки, които много бързо затваря вратата. Тези затваря като едно времешните S-класи. Бърно, после ще покажа крайния резултат. Сега почваме да разгубяваме тази кола. Майко, като знам колко разгубява, няма от сега да ми се очетя. Ма няма как, трябва да го свърша това нещо, така че почвам. Докато не съм забрал да кажа, промокод GSG Жoro за всички продукти там, където си изберете от тези серии. Ще оставя линк в описанието, както и линк за самите машинки, където може да се поръчате. Аз не продавам нищо. Сега някой, ако види зор, може да ме потърси за монтаж, но не ги продавам, така че купувайте си, ако искате. Мога да съдействам за монтажи. Да видим сега какво трябва да се направи. На коя беше? На предните май нямаше нужда да се сваля стъклото, на задните им трябваше. Добре, почвам да разглобявам, пък ще видим. Малко ще трябва да мръдна колата напреди. Това нещо, пищалката директно нагоре са вади, буксите са вади. Тук имаме един болт. Тук също имаме един болт. Това нещо, светлоотразителчето, махаме го. И тук има един болт. И другото е щипки. Тук има едни такива тапички. Те всичките ги махаме. Това цялото е с камък космичка. Всичко махаме. Както и говорителя Т25 еврейска звезда. Долу има един болт, който е към тези камък космичка. И сега да видим дали ще мога да светна, да видим какво ще се види. Вътре имаме камък десятка, 4 болта. Трябва да развим. Ето това, тук оплътнение трябва да се махне. Тук е на щипки, махаме го. И после махаме стъклото. Стъклото сме си го белязали, да видим точно къде стои. После, за да може да се сложи на същото място. Стъклото е на земята, подпряно. И сме стигнали вече, като сме махнали тапета.
Сега, това така и така не е много лесна работа. Ще го наблъскам с изолация. Но, сега да покажа тук какво се случва. Тук има едни болченца, които е добре да се развият. Буксата за механизма е къде е. Трябва да я разкачим. И да развием тези 3 болта. Това се захващам сега да правим. Махнали сме капака и виждаме жилото, което трябва да разкачим и да се намонтира на новия механизъм. Ето го. И ето така изглежда монтиран новия механизъм. Остана да върнем всичко обратно и да стискаме палци, че работи. И разбира се, не се сдържах. Налепих малко изолацийка. И затваряме вече, слагаме обратно всичко. Така. Ако съм монтирал стъклото и всички неща както трябва, така може да не се прави всеки път, а не може и някой път и така. Даже и работи. И ето колко бавно затваря, което мен ма кефи в сравнение с другите машинки. Мисля, че достатъчно тестове направихме. Една врата е готова. Остават още 3. Ще пробваме сега задна да направим. Така, общо взето яката работа. Много яки машинки и бавно затварят както на скъпите коли. Продължаваме нататък. Вече е изкормена задната врата. Ето как стои механизма. И е хванат вече с блоченцата. Всичко е по същия начин се прави, като предната врата. Като изключим, че на задната има един болт по-малко от цялата работа. Пак ще сложа малко изолацийка и затваряме. Днеска имаме даже и помощници. Здрасти, Дани! Децата малко помагат с колата на мама. Я махни на камерата, Дани. Какво правиш, моето момче? Нищо, играя се. Не знам какво направя, че аз се свърши. Да покажем сега и задна, дясна. Ето е машинката. Монтирана. Чухо остана това тук.
И предната и тя. Хоп. Това тук лъскалто е първия слой. Так. Остана вече да посъберем малко черкуляците. И това вече е крайния резултат. Хоп, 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 хоп. Аз май иска леко засилване. Супер. Яката работа! Отново благодаря на T-Series за хубавите продукти. Ще оставя линк в описанието. Не забравяйте код за отстъпка GSG Joro. Както и за всички други продукти важи кода. Благодаря отново за търпението на T-Series, че изчака да сложим на жената на колата тези машинки. Просто са супер. Много съм доволен. Това е едно от задължителните неща, които трябва да има в една Тесла. Айде, другите лампички, това, той е газарика. Обаче това наистина е нещо полезно, което върши работа. Ако ви е било полезно и интересно, ударете един лайк, пишете коментари. Ще отговарям на всеки един, който видя и така. Благодаря за вниманието и от мен. Чао, чао!